Уважаеми приятели на Диспорт, здравейте, намираме се в рубриката от 1 до 10, където в днешния ден ще дадем оценки за футболиста на Лудогорец. Вчера Лудогорец загуби от Еспаньол мача си в Лига Европа. Естествено, когато си загубил, няма как да бъдат получени високи оценки, въпреки че реално погледнато Лудогорец не игра толкова лошо срещу Еспаньол. Разбира се, много от компонентите в играта на българския шампион не се получиха. Падна ранен гол, реално гол, който Лудогорец сам си вкара от една изритена топка. След това обаче футболистите на Станислав Генчев не успяха да намерят решение на въпроса как да изравнят. А Лудогорец не трябваше да губи този мач срещу Еспаньол, но го загуби. Започваме с оценките и разбира се с вратаря Пламен Илиев. Пламен Илиев нямаше кой знае колко много работа в този матч. Само 3 спасявания на Пламен Илиев, просто нямаше чак толкова много създадени ситуации от футболистите на Еспаньол. Разбира се, трябва да кажем, че Пламен Илиев няма вина за гола, който допусна, но ако се беше намесил, щеше да получи по-висока оценка сега. Получава шестица. Разбира се, оценяваме го не само заради спасяванията, които трябваше да прави, а и за изнасянето на топката. Не се получи идеята с къси изнасяния на топката през него и централните защитници. Доста от пасовете, които даде напред, бяха загубени от футболистите на Лудогорец, така че шестица за Пламен Илиев. Продължаваме с защитниците, като десен защитник игра Сисиньо. Ако трябва да кажем негативен компонент от играта в вчерашния матч, за Сисиньо това бяха по-малкото включвания в нападение. Той обаче бе притиснат много от агресивната преса, която Еспаньол направи, високата преса на крайните бранители или халфбекове на Еспаньол. Сисиньо не се разгърна толкова много в нападение. Трябва да кажем един компонент в неговата игра. 100% отнети топки, което е доста добре. Всички опити на Сисиньо да отнеме топката от съперника се увенчаха с успех. Сисиньо получава седмица, 78% точни пасове за Сисиньо, въпреки не толкова много включванията напред на бразилския защитник в дефанзивен план, се справи добре и не позволи да има изненади от неговата зона. Продължаваме с Рафаел Форстър, героят от матча в Будапеща. Той тогава получи оценка 9++ за играта си, днес цели 4 единици надолу. Рафаел Форстър има основна вина за гол, който Лудогорец допусна. Недобра преценка на централния защитник, оставяйки нападателя на Еспаньол да вземе топката зад него при една изритена топка. Освен всичко друго, Рафаел Форстър направи доста грешни подавания при изнасянето от компонент на играта, който е най-силен за него. Форстър получава петица за играта си, защото сбърка много топки и има вина за гола. Другият централен защитник Козмин Моци, който се появи на терена на място на наказания Драгош Григоре. Дълго време Моци не бе играл, разбира се, влезе на смяна в Унгария. Вчера се представи на ниво Козмин Моци. За годините, за опита си, не сбърка много топки. Успя да се справи с задачите си. Той получава седмица за себераздаването и за всичко това, което направи вчера. Освен всичко друго, 93% от неговите пасове, които не бяха никак малко, намериха своя адресат. Това е един добър процент, независимо че става въпрос за централен защитник. Продължаваме с левия бранител на Лудогорец Антон Недялков. Антон Недялков в днешната среща ще получи шестица от нас. Антон Недялков просто много вдигна нивото в предишните матчове на Лудогорец и от него вече се очаква повече. Затова, когато не направи чак толкова силен матч, колкото е правил до момента, получава и по-нисичка оценка. Иначе играта на Антон Недялков в никакъв случай не може да кажем, че беше лоша в матча срещу отбора на Еспаньол, но той не направи чак толкова много пробиви, колкото се очакваше от него. Дефанзивен план игра добре, сбърка с някои от пасовете, но в крайна сметка игра на прилично ниво. Бе поставен и под напрежение за това, че бе атакуван винаги от двама на футболисти на Еспаньол, крайният халфбек и един от вътрешните полузащитници. Продължаваме с вътрешните халфове на Лудогорец и Стефан Баджи. Сенегалецът ще получи една от най-високите оценки в матча срещу Еспаньол. Той получава седмица от нас. Стефан Баджи игра силно, даде голям брой пасове. Повечето от тях бяха точни, 93% точни пасове за Стефан Баджи. Влезе в много единоборства, взе високи топки, като цяло игра на ниво. Разбира се, както и всички останали, сбърка някои от на топките, но в крайна сметка нивото му бе постоянно. Да, някои ще кажат, много от пасовете настрани и назад. Нещо, което сме говорили вече в предишните епизоди, че прави Стефан Баджи, но в вчерашния матч той даде и много пасове напред. Опита да даде извеждащи пасове, които му се получиха. На другия полюс може би е Абел Нисе. Абел Нисе ще получава шестица за матча, който изигра вчера, но нивото му наистина не бе толкова високо, каквото сме свикнали да го виждаме. Абел Нисе като че ли беше малко изолиран, малко извън играта
Много малко топки минаваха през него. Само 30-тина паса даде Абел Нисе в матча. От него, за разлика от Баджи, се очаква малко по-креативни действия в преден план. Не се получиха. Не случайно Абел Нисе бе заменен през второто полувреме. Продължаваме към офанзивните футболисти на Лудогорец. От тях се очакваше да вкарат поне един гол. Когато дефанзивните футболисти допуснаха попадение в 13-та минута, офанзивните трябваше да измислят нещо в следващите минути, поне да изравнят резултата, защото, пак казвам, Лудогорец не трябваше да губи този матч. Джоди Лококи, той получава най-ниска оценка, петица за двубоя вчера, доста изолиран, както и Абел Нисе. Малко топки от игра правилно. Имаше няколко ключови моменти, когато трябваше да вземе правилните решения. Той сбърка финален пас, финално решение. Джоди Лококи стреля с глава в една ситуация, не можа да вкара гол, но като цяло игра под възможностите си. Направи много малко пробиви от неговите бързите по дясното крило. Следващият футболист, към когато ще се насочим, е Марселиньо. Плеймейкърът на Лудогорец вчера игра на приливи и отливи. Той получава шестица за играта си вчера, но от него се очаква много повече. В много големи периоди се върна прекалено много назад, за да изнася топката. В някои моменти пък играеше с типични бразилски пачета на дребно, сбърка много топки. В дефанзивния план, между другото, се справи, успя в ключови моменти да се намеси, но все пак от Марселино се очаква повече, така че той получава шестица. Другото крило на Лудогорец след Джоди Лококи, Вандерсон. От него също се очаква много, но той бе под нивото си. Поглеждайки статистиката, виждаме само 63% точни пасове за Вандерсон, което е наистина доста слаб процент. Поради тази причина Вандерсон получава петица за играта си в вчерашния матч. Трябваше да даде ключови пасове, в някои моменти трябваше дори да стреля. Не го направи Вандерсон, той остана най-дълго на терена, изигра 90 минути, но не можа да направи това, което сме виждали, че може да прави, затова той получава петица. Завършваме офанзивните футболисти с оценката на Мавис Чибота. Той бе човека, който трябваше да замени Клаудио Кешеро на върха на атаката за Лудогорец. Излезе като централен нападател в втората част на второто по време игра и като ляво крило, когато Шверчук се появи на терена. Мавис Чибота направи най-интересните неща в атака за Лудогорец, но за съжаление те не донесоха актив, по-скоро не падна гол. Което означава, че няма как той да получи висока оценка, независимо, че игра добре, но за централния нападател висока оценка се получава, когато отбележиш гол или си замесен в попадение. Той получава 6, но тъй като беше най-добър от всички офанзивни футболисти, ще му сложим един плюс, 6 плюс за Мавис Чибота за играта и за някои интересни решения, които взе в този матч. Отиваме към двамата футболисти, които влязоха като резерви, те обаче не промениха с нищо Лудогорец. Якоб Шверчок получава четворка. Централният нападател бе дълго време извън групата на Лудогорец. Той бе в състава за матча с ЦСКА Москва, не влезе тогава. След това бе извън състава, срещу Ботев Плоди влезе на смяна. Вчера отново влезе на смяна, но не промени нищо. Якоб Шверчок трябваше може би да се вклини в защитата на съперника, особено в края, когато Лудогорец вече започна да играе с изсипани топки, когато Моци бе пратен в нападение. Тогава и той трябваше да е там, за да се бори за топките. Той обаче реши да се връща назад, да взима да гради игра. Предполагам и съм убеден, че едва ли треньорите на Лудогорец са му дали такива указания, т.е. не сътвори нищо съществено. Якоб Шверчук получава четворка. Дан Битон също получава четворка за играта си, защото и той с нищо не допринесе за промяната в състава и в играта на Лудогорец, след като се появи на терена. Той влезе като вътрешен полузащитник, малко зад Марселиньо. Очакваше се да действа малко по-креативно, не се получи. Имаше да изпълнява няколко нарушения. Извън наказателното поле центрирането му също не бяха добри и в крайна сметка той също получава четворка. Завършваме с старши треньорът на Лудогорец Станислав Генчев. Станислав Генчев направи много добри неща като решения в предишните мачове в Лига Европа. Днес, т.е. вчера, простете, също се опита да го направи. Според мен даде всичко от себе си, но не се получи. Лудогорец влезе в матча по-зле от Еспаньол. Дали по-оплашено, дали по-неподготвено, това никой не може да каже, но със сигурност Еспаньол влезе по-нахъсвано в този матч. Станислав Генчев опита второто по време да направи корекции на подход на изпълнители, но тези негови решения не сработиха. Като цяло той получава шестица за двубоя, защото като че ли тактически Еспаньол и като подход, и като мотивация стоеше една идея по-добре от Лудогорец. Да, второто по време Лудогорец имаше
контрол върху матча, имаше владение на топката, не успяха обаче да измислят футболистите нещо по-креативно, по-изненадващо, било то с тично положение или игрова обстановка. Затова Станислав Генчев за този матч и за първата му загуба като старши тренер на Лудогорец получава шестица. Това бяха оценките от 1 до 10 за футболистите на Лудогорец след матча срещу Испаньол, който те загубиха с 0-1 в Разград.